Когато имаш някакви дефицити на тялото, първото нещо, което трябва да направиш преди да почнеш да търсиш всякакви добавки с абсолютно всякакви химии, които в повечето случаи няма да подобрят дефицита, но ще си дадеш парите и ще се надрусаш с всякакви химии, то това е да прочистиш тялото си по някакъв начин, защото повечето дефицити идват от факта, че тялото е прекалено задръстено и просто не може да стигне до тези хранителни вещества или не може да ги абсорбира по един или друг начин, защото просто има прекалено много боклук. И когато се изчисти тялото, то тези дефицити изчезват или значително намаляват и вече може и от храната просто да си ги възстановим и да ги оправим, така да се каже. Като според мен най-добрият начин да се изчисти тялото, това е чрез детокс. И ако искаш да разбереш точно как стъпка по стъпка да направиш детокс, който наистина ти даде резултати, може да направиш това абсолютно безплатно на линка в описанието или на профила ми, ако отидеш на линка, или отидеш на bg.milkokukov.com и абсолютно безплатно можеш да намериш стъпка по стъпка как да направиш детокс, за да си изчистиш тялото.